Stimi bratia i sestry, ne mogu da ne spomenam tu poslanje to na papa Francisk do celja Boži narod, koga to oficijalno započna služba ta na Petru, od službane to na Evharistijata, na poštat sveti Petru, na praznika sveti Josip, Ципрук на Дева Мария. Негово светейшество каза, между другото, че като пазител на Божия син станал човек, свети Йосиф е пример за това, как трябва да отговори на Божия призив. Благосклонно и с готовност. В него можем да видим кой е центрът на християнския живот. Христос. Нека пази Христос в нашия живот, за да пазим другите и творение. След това Светият Отец подчерта, че званието да пази, да се храняваме, не касае само нас, християните, а всички хора. Трябва да пазим цялото творение, красотата на творение, както ни казва библейската книга Битие и както ни показа свети Франциск от Асизи. Трябва да зачитаме всяко Божие творение и околната среда, в която живеем. Скъпи братя и сестри, сигурни сме, че Светият Дух пребъдва с наместника на Христос на земята и ще направи да блести над него францисканския ореол, предвярващи и невярващи. Смирен, скромен човек, близък до бедните и нуждаещите се хора, папа Франциск вече започна да проповядва не само с думи, но и чрез своя начин на живот, чрез жестове и дела, следвайки именно стила на свети Франциск. Тази харизма, вкоренена в чистия евангелски дух и толкова скъпа на сърцето на папата, без съмнение ще продължи на вдихновява неговия ангажимент в обновяването на църквата. Неговата чувствителност към материалната и духовна бедност, така както и неговата близост до обикновените хора, ни дават да разберем, че истинската бедност е безусловно доверие в Бог, което се превръща в голямо духовно богатство. Новият понтифекс ни помага да преоткрием свещеността
там на творението. Пред красотата на природата, подарена ни от пролетта, с нейното огромно разнообразие на цветя, правилно е да мислим за достоинството на растенията. Да, достоинството на растенията, които се съвършено послушни на заповедта на Създателя. Крещите ет мултипликани, плодете се и се множете, за да служите на другите живи същества. Нашата чувствителност към природата ни подтиква да защитим растенията, които пребивават с нас в къщи, в градините и в полетата, в нивите и в горите. Тези наши съжители заслужават уважението ни, така както го заслужава всеки вид живот, поискан от Твореца. Всъщност заслужава уважение креативността на живия Бог, която се показва в такива прекрасни същества, които се растенията. Тези мисли за свещеността на творението желая да добавя едно братско сърдечно пожелание, което с голямо удоволствие отправям към всичките синове и дъщери на различните францискански семейства, тук присъстващи. Тоест, този нов римски понтификат да бъде за тях призив за все по-голяма последователност и вярност към харизмата, дарена от Христос на своята църква чрез свети Франциск от Асизи. Хубав и благословен празник на всички! Монсеньор Христо Фройков, Монсеньор
Отец Виеслав, провинциален настоятел, всички свещеници, сестри, богопосветени, за да може да растат в единството и любовта и да бъдат свидетели на вярата чрез живота и делата си, да се помолим. Благослови, Благослови, Господи! Ти си свет, Господи, и правиш чудни всички неща. Поднови църквата ти чрез светостта на много хора, които живеят със семност и радост Евангелието, да се помолим. Благослови, Господи! Ти си закрилник, пазител и наш защитник. Опази нашата страна от всяко зло и я запази в Твоя мир, да се помолим. Благослови, Господи! Ти си красота, смирение и търпение. Направи всеки човек да бъде брат на ближните и всички творения да провъзгласия Твоята слава, да се помолим. Благослови, Господи! Ти си наша надежда, наша вяра и любов. Научи ни да обичаме разпнатия Христос в лицето на бедните, страдащите и болните на нашето време. Да се помолим. Благослови, Господи! За монашески и свещенически звания Светия Дух да действа в сърцата на младежите и да намери в тях плодовит терен, а не скала, неспособна да даде плодове. Да се помолим. Благослови, Господи! Благодарим Ти, Господи, за всички, които чрез живота си станаха свидетели на вярата и дай ни сили да следваме техния пример. Отец Йосиф Кривчев, отец Иван Гаджев, отец Арсений Антонов, отец Недялко Романов, отец Петър Сарийски, отец Венко Плашков, отец Йосиф Гаров, отец Георги Митов, отец Симеон Луков, отец Максимилиан Балабански, отец Георги Арлашки, отец Георги Елдъров, отец Владимир Пенев. Да се помолим. Благослови, Господи! Господи, благодарим Ти, че чрез пример на отците, свидетели на вярата, също и днес даваш на църквата и на света вярата в любовта и мира, за да могат всички създания да Те благославят и да Ти служат със живота си. Чрез Христа нашия Господ. Амин.